Сряда малко след 17 часа гледате Всеки следобед с мен, Криси. Аз съм ваша компания в оставащите минути до 18 часа. Сега започва нашата кариерна консултация и днес обръщаме внимание на всички, които тепърва прохождат по своя професионален път. Как да си намерят хората работа, тези, които нямат професионален опит, ще ни каже кариерният консултант Никола Цокев. Здравейте и добре дошли! Здравейте! Много често виждаме обяви за работа, трудов стаж на същата позиция, поне 2 години, опит, различни сертификати. Какво се случва с тези, които тепърва прохождат? Как да си намерят работа без професионален опит? На първо място трябва да се знае, че работодателите не купуват опит, буквално. Те купуват умения и способности. Опита е нещо, което предполага натрупването на тези умения и способности. Има обаче неща, които всеки от нас е научил било в семейството или от някакъв кръжок или нещо, което още в детството си е правил и макар този опит да не е професионален, той пак е опит. Или имаш дадено умение, или нямаш. Ако това умение може да бъде полезно в работата, за която кандидатстваш, може да го използваш. Това е нещо, което трябва да се обърне внимание. И другото нещо е човек все пак да знае към какво да се насочи. Голямата грешка, която младите хора току-що завършили образованието си правят, е да търсят позиции, които смятат, че им подхождат, обаче не са още за тях. За да илюстрирам, това, че си завършил мениджмънт, не означава, че веднага ще направят менеджер. Ти трябва да започнеш от някаква начална позиция. За началните позиции не се изисква опит. Обаче, като почне човек да разглежда само тези обяви, които му харесват, в тях всичките се иска опит и то става с впечатление, че във всички обяви се иска опит. А всъщност не е така. Има много позиции, много работи, за които не се изисква опит. Признават ли работодателите стажовете като професионален опит и съответно добър вариант ли е всички, които току-що са завършили образованието си, да изкарат един стаж, било то и неплатен, и след това вече да търсят сериозна работа, платена? Разбира се, че се признават стажовете. Както казах, това всяка дейност, която би могла да възпита дадено умение или способност, бива отчетена. Проблема с стажовете е по-скоро, че те често са около месец, 2, 3 максимум, което не е някакъв срок достатъчен за изграждане на някакви умения. Повечето стажове от този характер по-скоро са полезни от гледна точка на това човек да се ориентира, особено в големите компании, да се ориентира вътре как стоят нещата, като вътрешна организация, като отношения между колегите, като отдели, структура, такива съвсем основни неща, които рано или късно трябва да се научат, но нямат пряко отношение с самата работа, която ще извършва човек. Тоест препоръчвате да си изберем компания, в която бихме искали да се развиваме и да изкараме стажа именно при тях и да търсим възможности за стаж при тях? Да, или да започнем от най-ниското стъпало. Аз съм привърженик на този принцип, който съществува откакто свят светува. Винаги трупането на опит е ставало чрез чиракуване. Искаш да придобиеш даден занаят, отиваш при майстора, който го практикува и ставаш чирак. С годините израстваш, докато придобиеш самия ти този занаят. Това е принцип. Така че, когато има човек интерес в дадена сфера, иска да е менеджер, например, няма нищо лошо в това. Избираш си компания, на която би искал да си менеджер и започваш от най-ниската позиция. Никой няма директно да ти предложи нито средно ниво, да не говорим за високо. Започваш от най-ниската, много бързо ще се отличиш от останалите, които са просто там, защото им трябва някаква работа. Това има
голяма разлика между човек, който гради кариера и си е поставил ясни цели, и човек, който е просто там за да мине деня и да си вземе заплатата или надницата. В няколко поредни седмици говорим за CV-тата, за това, което трябва да съдържат, за грешките, които допускаме. Какво можем да посъветваме всички хора, току-що завършили образованието си, търсещи работа, да напишат в CV-то, при положение, че нямат професионален опит? Преди да отговоря на този въпрос, бих искал да подчертая, че CV-то е част от целия процес и цялата стратегия за намиране на работа. По същия начин, по който рекламата е част от целия процес, от производството на даден продукт и докато стигне той до потребителя. И така че има задачи, които тази реклама или CV-то не могат да решат, когато има несъответствие между търсенето и предлагането на съответния продукт. Така че много е важно да се избере позицията и нивото. В продължение на това за чиракуването, просто един ценен съвет за хората, докато още следват, вместо да работят абсолютно несвързани неща с това, което възнамеряват да работят, т.е. вместо да работят като сервитьори в кафене, което е най-често срещнато, или продавачи в магазин, ако могат да намерят някаква работа, може пак ще е някаква ниско квалифицирана, може чистач да си, но нека да е там, където смяташ да работиш в тази фирма. Ако искаш да се занимаваш с логистика, намери фирма с логистика и започни там, ако ще е като хамалин или каквото ще е, но да си в тази област. Това много ще помогне. След това, когато този избор е направен и вече нещата опират до CV-то, в CV-то препоръчвам именно това да се изтъкне, да изтъкне човек всички умения, които има, независимо по какъв начин са придобити, с, разбира се, кратичка информация откъде са придобити. Ако си рисувал като малък и си ходил на курсове, това може да помогне, ако искаш да ставаш графичен дизайнер или нещо такова. Никой не очаква първо да работиш някъде, рисувайки, например. Значи, има неща, които са всеки от нас е правил някакси. Ти, ако завършваш на 23 години, ти си вече оформена, завършена личност и със сигурност всеки човек на тая възраст има някакви умения. Просто трябва да ги открие, да ги опише и да спомене откъде са придобити. Тоест да се споменават всички опитности, независимо, че не са формално с някакъв трудов договор или нещо. Друго нещо изключително важно, отново може да се касае за наскоро завършили хора или такива, които 1-2 години са работили работа, която няма нищо общо с сферата, в която искат да се развиват, било то поради финансови или някакви други причини. Тези, които тотално сменят сферата на дейност, съответно нямат професионален опит, какво можем да посъветваме тях? То всъщност смяна на професията в днешно време често се налага и на хора с повече опит, тъй като много професии вече изпадат така. Не се търсят нови, се създават, технологиите напредват и това е нормален процес, така че в бъдеще все повече ще ни се налага да сменяме професията или поне областта, в която работим. В такъв случай трябва добре да анализира човек дейностите, които извършва в предишната си работа и да види къде тези дейности са приложими на друго място. Има много такива професии, които си приличат в това, което се прави. Също така в много сфери се искат, например, счетоводители
се искат във всички сфери на дейност, както и маркетьори или финансисти. Тоест, ако си счетоводител в производствено предприятие, не е толкова трудно да станеш счетоводител в търговско предприятие. По подобен начин човек просто трябва да извади уменията и опита си от предишната работа и да ги представи по такъв начин, че да бъде в CV-то си, че да бъде очевидно, че те са приложими за новата му работа. Ако си продавал, да кажем, хранителни продукти, не е толкова трудно да се преквалифицираш, да продаваш някакви други стоки. Добре, много ви благодаря за днешната кариерна консултация. Никола Цокев за професионалният старт в живота.